Притча за успеха. Каква е тайната на вашия успех? Попитал журналистът един преуспяващ бизнесмен. Разбирам, че това е тема на дълъг разговор, но ако може да ми отговорите накратко. Мога да ви отговоря само с 2 думи. Само с 2 думи ли? И кои са те? Правилните решения. А как сте сигурен, че сте взели правилното решение? На това може да се отговори само с 1 дума. Коя е тя? Опит. И как получихте този опит? Бизнесменът отговорил. Мога да кажа 2 думи. А именно неправилните решения. Не бъди суров към себе си. Не се упреквай твърде строго за грешките, които си правил и ще правиш. Те са твоят най-добър учител. Те са твоите стъпала към мъдростта. Приеми ги, осмисли ги и продължи напред. По-опитен, по-силен, по-устремен. Благодаря за гледането. Моля, харесай моята страница и я сподели с приятели.